Здравейте хора, аз съм вашия приятел Виктор от Atlantic Gaming и днес ще снимам в Adventure Map Golden Man, его. Ако има бъгове, свържи се с Golden Man в VBOX, като гледам няма бъгове. Вземи нещата от честа, супер хубави неща, мерси. Опс. Чувам лава. Добре дошъл в мапа на Golden Man. Погледни отзад. Омага, добре. Това лего да го взимам ли или... Ай, както и да няма го взимам. Моля, не ползвате чатове. Чиитове, както и да е. Добре, не се опитам да не ползвам. Моля, не чупете нищо, освен ако нямате квест. Добре. Внимавай да не паднеш. Место ще ми каза. Засилка. Добре. Някъде тук има бутон за вратата. Нещо ще ти подскаже. Ти къде е този бутон? Какво ще ми подскаже? Картина има тук. Чейте малко. Къде е този бутон, бе? Нещо ще ти подскаже. Сега представя какво е това. Браво, ти успя, продължавай. Ама аз не съм успял. Да чупа ли? Не, без чиито е, обещах. Това чупа ли са тук? Вахте тъпото. Къде е този бутон, бе? Ама какво ще ми подскаже? Аз не можа да разбера. Тъпото. Моя за ти. Лерва се. Какво ще ми подскаже, бе? Аз не можа да разбера. Как да не повечето, бе? То никъде няма бутон. Фак. Ти успя, продължавай. Никакъв бутон няма, бе. Само лъжат. Тъпчо си. Че да видиш изобщо наоколо ли? Изобщо не е тук този бутон. Никакъв бутон няма, бе. Само лъжи. Добре. Сега малко ще те затрудня. Лабиринт. Този лабиринт не е обикновен. Демет. Порта ли трябва да търся? Познам, че те са по краищата. Така че по краищата ще ходя. Аз съм хитър. Те ще ме съднат тук. Знаех си. Добре, явно не е по този край. Айде, тук. Отивам по другия край. По този демек. Това лабиринт не е много труден. Като го гледам. Първо и другаде. Но то някъде другаде. Това е последното. Ей сега. Ей го последното. Тук трябва да е вече. Какво е това, бе? Да не към някакво TNT е сега. Тук да ме сплаши. Знаех си. Шупи този блок. Тук за да го минеш. Какво? Мах ти нага. Щупи този блок тук, за да го минеш. Малко. Неграмотно. Добре, просто стигна. Отивам! Не умрях.
Хи-хи-хи-хи. Но ти за какъв богу е? Ах ти това. Ти успя, браво. Отново малко препятствия. Изобщо няма да... Изобщо няма да затрудниш. Ще направя така. Ще съм хитър. Аре. И ще махам стрелите. Да, това да ме убие ли иска, бе? Ах ти гадния. Аре! Добре, готово. О! Знаех си, че нещо не съм взел. Аре! Такво е. Маната си, това иска да ме садни. Браво, ти отново успя. Сега малко ще поровиш. Тук ли? Добре. Добре, не е това. Мерси, жив и здрав. Трябва да търся ръчката. То Adventure Map ма радва. Яки. Добре, ето намери го. Опс, да. Малко пажина. Ай, гадняр. Добре, минако. Свърших ли, бе? Качи се по стълбата и оттам се спусни. Вземи лодка и се спусни внимателно. Ще взема няколко. Пречия много. Аре. Къде да се пусна? С лодка не мога да се спусна. Аз се бил, аз слизам и така. Минах ли го? Ей, това е първото. Благодаря, че игра на мапа ми. Map has been created by Golden Man. Ако имате бъгове, се свържете с Golden Man. Добре. Приятен ден. Очаквайте още мапове. Той мап не му затрудни изобщо. Беше малък. И да го разгледам. Чакай. Малко пажна, малата строяла въздуха. За какво е, човек? Тук ли купах? Тук купах. Какъв малко лабиринт. Гадния път. Малък е самия мап. Той затова ми е дал кирката, бе. Ага. Добре, готово е. Ай. Мати. И... 20 от мене.
Виктор от Atlantic Gaming. Очаквайте и други адвенчър мапове. Надявам се да са на български. И до скоро! Get low when the whistle go.